Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ринга, съвместната продукция на сайта LiveSport.bg и TV1. Приключи сагата с националния отбор, малко не достигна на възпитаниците на Петър Хубчев, за да се класират на първо място в групата и така да участват на евентуални баражи за класиране на европейско първенство, но все пак се отихме в по-горната урна, което е добре за предстоящият жребий в началото на декември за европейското първенство през 2020 година. Отлепиха ли лютията, както Любо Пенев преди време беше казал, играчите на националния отбор? Какво се случва в родният футбол, след като трите гранда, ЦСКА, Левски и Лудогорец ще имат нови изпълнителни директори? Преди време беше седмицата на книгите, когато Стоичков и Бербатов представях своите книги. Сега е седмицата на изпълнителните директори. Крум Салов и Лъчезар Николов Чезари, отново сме заедно, след като колко почти десетина дни така не бяхме досаждали на нашите зрители, тъй като дадохме думата на бивши адвокат на ЦСКА Руди Василев, бивши играч на ЦСКА Левски Георги Славчев, който в момента е така, шеф в миньор Перник. Той разкри една новина, която вече вчера официално бе потвърдена, че ще има матч Италия ветерани срещу България ветерани, Франко Барези, Тото Скилачи и компания срещу Наско Сираков и компания. Евентуален треньор Станимир Стоилов. Но откъде да започнем? Хронологично от понеделник или това, което очакват феновете ЦСКА и Левски? Е, ти веднъж каза, бе, никой не се интересува от националния отбор. Е, дай, после ме грабнаха, да. Айде, добре, националния отбор, защото наистина... Аз далеч повече се интересувам от националния отбор, отколкото директорите на Левски и ЦСКА. Въпреки, че дори на секторите по време на матч на България е повече и по-ясно изразено клубното противопоставяне, особено в миналото, отколкото подкрепата на националния отбор. Имам предвид, че по агитките, да, е. Чакай сега, само да те питам, като слагаш очилата на Крум, Крум ли си сега? Не, просто исках да видя дали са розови. Дали на ЦСКА спразия очилата се вижда литекс. Е, чудо, той нали много пъти обяснява, аз като ти взема това, ставам ли един кой си? Да. Това, което видях, извинявам се... Не са оранжи. Да, не става просто да са оранжи, но не се вижда ясно през тях. Защото са с диоптер на тебе, ти размътва ти и фокуса. И изведнъж, като погледнеш през тях, оранжо ти се вижда червено, нали? Не, аз просто наистина не видях литекс там да е ЦСК или ЦСК да е литекс, просто видях, че нещата са си истински, но явно може би ти по друг начин ги виждаш нещата. Само аз. Аз съм единствения на света, който ги виждам. Всеки други вече. Ама Крум, ето сега, скоро един човек написа. Абе, нали Крум каза, ако плати Ганчев емблемата, значи това е ЦСКА. Ама ти пак продължаваш... Значи, съвсем по различен начин поставих нещата. Че след плащането, моралното право да присъстват на Българска армия, да се припознават като ЦСКА, публиката да си харесва, вярва и обича. Да. Но това не може да промени и факт. Ясно, пак си силите, да. Аз имам един въпрос, да не го забравя после за Албания. А, добре. Давайте да почваме за националния, че сигурно хората треперат. Нямат търпение. Чисто сърдечно си признавам. Ги подпукат като Джизеса, както ги подпуква в Вибрада. Чисто сърдечно си признавам, че матча с Кипър, гостуването ни в Никозия го гледах, но домакинството срещу Словения не можах, защото по това време бях в Албания, където обаче гледах матча на домакините срещу Шотландия, завършил 0-4. В компанията на доста така информирани, сериозни и мастити представители на местния бизнес и други сфери, които ясно и категорично изразиха съмнение, че това 0-4 е абсолютно манипулиран матч на базата на коефициенти, залози и така, а не реалното съотношение на силите между Албания и Шотландия, 0-4. Включително червен картон 20-та минута за домакините. И там се задълбаха в тези теории, но както и да е. Нали, хората едва ли се вълнуват точно от Албания, Албания. Най-вече от националния отбор. Та, аз гледах репортаж от Словения и целият матч с Кипър. И за съжаление, срещу Кипър изпуснахме победата. Категорично. Благодарение на вратаря на Кипър, който направи мача на живота си. Феноменални неща. Въпреки, че, за да си бъда верен на изкривеното ми съзнание и увредения мозък,
някак си не ми беше обяснимо как последните 25 минути на матча, значи втората половина, второто полувреме, 99% от играта се водеше в наказателното поле на Кипър. Кипър, като съпротива на полевите играчи, поне видимо не се забелязваше. В общи линии за 25 минути националния отбор създаде толкова голови положения, колкото за целия турнир Лигата на нации. Какво искаш да кажеш? Мичи, може би само вратари и съдията не знаеха, че евентуално трябва от 1 на 0 да стане 1 на 2, защото съдията, освен дуспата, която даде срещу Юнион, по-преди това две, дори по-силни 100% не свири. За мен тази, която даде, беше най-малката. Най-малката. Имаше две по-чисти. От трите, да. Една отново срещу Ивелин Пепов и една срещу Неделев ли беше? Мисля, че срещу Неделев. Класически, с картони. Значи, освен несвирените две дуспи преди тази, с която все пак изравнихме, наистина и малко неумението на нашите и най-вече извънземните прояви на кипърския вратар не доведоха резултата до победа за България още далеч преди изравнителен гол на Николай Димитров на Хичо от дуспа. Тоест, много преди това трябваше да е 2-1 за България. Пак казвам, значи ли сме изключително силни, сме напреднали уникално и сме светлини години пред Кипър, или тези момчета нещо, нали, връщаха жеста от българския матч, за който аз, знаете, тук е скандални. Не мога да съм, не съм съгласен, защото ако съдята е в играта, ми ще свири първата до спочта. Именно, че не е. Съдята и вратаря не са били. Съдята и вратаря, аха. Защото естествено съдето много по-рано трябваше. По принцип вратар винаги трябва да е в играта. Еми, трябва да е в играта, този не беше. Пак казвам, сега това си моля. Мисля да я знам сега. За да бъда актуален като Валерия Божинов. Трети път ще кажа, пак казвам. Но иначе, ако в Кипър бяхме победили, нещата съвсем различни ставаха за матча, защото вече щяхме сме две точки пред Норвегия. Да. И тук, може би, щяхме да устискаме победата, която в един момент вече нямаше кой знае какво значение, след като в Кипър беше 0 на 2 резултата за прекия ни конкурент с Норвегия. Не знам, слушам теориите. Значи, Крум разсъждава интересно, но при него има един малък проблем, той винаги малко тръгва от теориите на конспирациите, да. Което би могло да си каже, ето, чук неговото мнение за Албания. Не мое, местни хора. Значи националният отбор наистина. Не беше ли пак спора тук, когато Лудогорец играе последно, с коя игра не можеха да победят? С тези мен. Не беше ли пак кипърски отбор? Сларнак. Да, Куарнак. Тогава, когато аз казвах, нали, че видите ли, това е провал да не може да победиш един кипърски отбор в България, с звездите, които господин Домощиев. Между другото, той човек изведнъж става много активен. Не съм си позволявал никога да отправям директни критики. Най-малкото, защото човек от бизнеса е успял, инвестира и така нататък. Много пъти се ме опреква, едва ли вече му симпатизирам. Не му симпатизирам, никой не се му симпатизирам. Просто уважаваш постиженията. Значи симпатизирам на това, че се инвестират пари в футбола и бих се радвал в ЦСКА да има човек, който да инвестира сериозни пари в ЦСКА и да върви напред. Да имаме успехи, шампионски и така нататък. Но, говорят сега конкретно за господин Домощиев, не съм си позвал никога да критикувам, но мисля, че тази активност, която почна да показва, да се появява по разни такива политически мероприятия, не знам дали е нещо, което е правилно. И то на амбразурата да защитава собствен интерес, интереса на... труда, аз ще изкараме ние нашите... какво беше там? Секретарки, служители, да. 20-30 хиляди. Чакайте бе, хора. Работодатели ще изкарат срещу протестиращия народ. Срещу кой? Срещу децата си, които са на улицата и искат да има бъдеще, да имат някаква вяра, но, че нещо ще се случи. Срещу тях ще ги изкараш твоите служители под строй. И господин Домощиев, Кирил Домощиев, там един от говорителите на някакви такива клип, да. Неща. Значи това е абсурдно. Още повече, как така говорят от името на служителите си и едва ли не плашат хората, които всеки има право да протестира, дали за добро, дали за лошо, всеки има право да протестира, нали сме демократична държава.
Но да се появяваш с вице-премиерите на България и да говориш, аз ще изкарам моите хора и ще видят тия протестиращи, какво ще ги направим. И то, този вице-премиер, български народ ги плашат. Накрая точно натиска на обществото го накара да си подаде оставката. Да, което български вече... народ ги плашат, младите момчета на улицата. Да, ма имало някакви такива. Бе. Чакайте, господа, това сме ние. Това има не... и такива, точно и такива, така. И такива, и такива, и такива, и всеки други. Това сме ние, български народ. Какви да сме? Да, неговите най-вероятно са изрядни, са, нали, чакайте перфектни. Чакайте малко. Какво всички ще, завършили ще ги изкараш срещу? Да. Младите момчета, които от провинцията ми, нека да отидат да видят какво е провинцията. Че глад и мизерия. Не пречи ли му на бизнеса? Какво му пречи? Той на тая държава трябва да й целува ръцете и краката, че са му дали, говоря за господин Кирил Домусчиев. Толкова опции. Между другото сега... Който може би от това, което виждаме, жив и здрав да е успява, но и по политически линии, доколкото да спомням там, Юнкер дойде с 100 милиона евро и колко да. Държавата му помага. Да, нека да инвестираме. Да излизаш да плашиш хората, които протестират. Ами що не слези малко да поживее при тях? Не обратно. Финансовият министър живее при него. В една къща в едно село неизмазана цял живот и да поживее с доходи на тия хора и тогава да си изкара хората да ги плаши. Съжалявам много. Но тук не мога да се съглася. Това е някакви поръчки, някакво вземане на самовище, което различно от нашето. Може би не трябва да ги коментираме тук. Но понеже господин Кирил Домусчиев е човек, който е свързан в футбол, винаги са му коментирали покрай футбола. И няма как при нас да не изкаже това възмущение, което имам към никой не съм си казал критично. Още веднъж казвам защо. Защото инвестира в футбола, прави стрима, така може да ни опонент, враг или както да го таксуваме, но за тогава, когато излезе и тръгва срещу младите хора и ги плаши, ма няма млади, млади да срещу цялата общност, защото и старите са зле, и провинцията е зле. В тая връзка, когато ние говорихме, че тук е провал, наистина неговият отбор с такива инвестиции, с това да не може да бие Ларнака Кипър, същото е за националния отбор. Значи, националният отбор, който отиде там на Диграги, нямаше шанса. Значи, наистина съдията можеше да свири още някаква дуспа и така нататък. Но мисля, че отборът ни трябваше сам да си изкара победата. Похвално е, че момчетата наистина се стараха, играха добре, играхме като по-силни отбор. България беше по-силен отбор срещу Кипър. Особено второто половина. Може би нямаме още тая класа, лидерите, които разчитаме само на Евелин Попов. Както самия Евелин Попов каза, липсва ни Барбатов. Да, има още две-три силни фигури. Хубаво е, че отзад защитата вече стои доста добре. Това зависи срещу кого. А, да, ако учим един стабилен вратар, който го ще... Младежа. Да. Каза... Хубаво, че наистина Бодуров в момента прави добри матчи в националния отбор. Но факт е, че играхме ги, но нямахме шанс. Или... Нека да не си мислиме... Аз сложих очилата на господин Савов да погледне какво се вижда през тях. Но той наистина през тях вижда само заговори, само конспирации. ЦСКА му се превижда като Литекс и така нататък. Затова ги сложих господин Савов. Друго исках да те попитам. Ти беше тук последните дни в Албания. Ако си спомнеш, даже ти написах един SMS, дали си взимал шпрея да напишеш само око някъде там по Енвер Ходжи, по музеи, мавзолей и така нататък. Да разберат за локо. Да. Между другото... И нали оттам беше, нали го прекръстих, аз ти го написах. Какво беше? От София през Марокко. Не. От какво беше? От Хирошима. От Хирошима до Марокко. Не, от Хирошима през Тирана до Марокко само локо. От Хирошима през Тирана и Марокко до Марокко само локо. В тази връзка, ще да те питам нещо друго, понеже ти обичаш нас да не питаш. Аз те питам. Всъщност тези, които пишат локо, за кое локо пишат? За Луи или за Туй? Това локо, защото среден род, този локомотив, който е в Б-група... Сега внимай, защото ти не говориш от тяхно име. В Б-група, за мен, и мисля, че всъщност истината е такава, не само за мен, фактите са такива, е абсолютният еквивалент на ЦСКА 1948. Но сформиран, новооснован, с регистрация в София, така. Клуб, който започна по същия начин от ниските нива, там покрай целите схеми прескочи едно, нали, от аматьорите, прескочи В и отиде в Б. И естествено, че не е автентичен локомотив. И
И това... Добре, ама аз, въпросът ми беше същия, това го знаем. Тези, които пишат само около от кои са? Дали от Туи или от Туи? Аз също като видя някъде надпис само ЦСКА, не мога да прозра дали това са истинските автентични, които си харесат ЦСКА, който нали, вече не е да. Този ЦСКА. Дали са от 48-а там, няма там са 200, 300, 500 човека, или са припознавачите на Litex. Така, да знам, как да знам за този надпис. Да обосновем една сертификация. Ще издаваме сертификат. Примерно, С. Филип, ще ни по цял ден, всеки идва. Те FIFA и UEFA. Чакай, чакай, чакай. След като могат хора, които нямат нищо общо с България, писал, и хора от там, където ти беше там на посещение, Албания да стават българи, и път се си карате, защото да, да. Ще изкараме и сертификат, че да сте локомотивци. Ще върши работа сертификацията. Да станете локомотивци. Фичо ще ги подпечатва, ще ги одобряваме и тогава вече няма да имаш правото да кажеш, всеки си показва сертификата. Добре, за не съм си забравил мисля, като сме на темата Албания, два любопитни факта. Единия, че всички балкански държави, и така, нали, прослутите Западни Балкани, към които нашето европредседателство насочи, фокус е светлината и усилията на премиера Бойко Борисов, е в лицето на техния премиер Хашим Тачи, така. С единствените, които, вече по какви причини и как то ще се случва е друга тема, признаха, и то официално, и то преди буквално няколко месеца, присъствието, наличието официално на българско малцинство. Българи в Албания, да. В Албания, включително покрай чието села, горе в Чукарите, в едни урви и няма да ти казвам за какви... Красиви неща. Не толкова красиви, колкото непристъпни, леко мрачни така планини, ставаше въпрос. Около 4000 официално са заявили, общо са около 7000, които са включително, българи. Да, знаят български, някои доста добре, други малко по-развален. Български. Аз обещах там на местните ни приятели домакини, че ще направя някакви усилия да тук да агитирам, да посъветвам големи медии или Кулеков от шоуто на Слави, някой отиде да направи репортаж за тези очукани, отрудени, да. Истински българи, които наистина говорят български, въпреки че официалния език има албански, а те са... нищо общо няма. Тоест не е, че да е близък до сръбски, македонски и да горе до карваш по български. Или старо, такъв да. Малко стар български, да. Да се видят къде и как аз, живеят. Аз съм виждал в Словакия да. Със същите. Да, в какви къщи се обучават, в какви бараки ги лекуват, медицинска помощ и така, така. Но там българските представители в консулството, посолство полагат усилия за тези хора да им съдействат, да им помагат. Включително с документи, паспорти, обучение в България и така. Тоест има една българска общност призната. А иначе, когато каза за надписите на Локо в Албания, там е благодатна почвата, защото не е един мемориал, както Хирошима, айде там в Япония са два и Нагазаки, след атомните бомби, а там прословутия властва от 47 години, Енвер Ходжа, да. Който между другото е разгонен фамилията на тази държава и на тази нация, по време на неговия престой начало на държавата е построил 1 200 000 бункера. Бункера. Иска да кажа, че на всеки бункер, ако се напише Локо София, дали ще превземем Албания. И в тези, това е уникално да се види. Включително, нали, аз видях централния големия в центъра на Тирана, който бил предвиден за правителство, парламент, самия Енвер Ходжи и така. 5 етажа надолу. Да, има. Все едно 20 етажна. Айде, не, ми 5, маньяк да, 5 етажа, 20 метро. Да. Включително противоатоми. Вътре, отдолу всичко, от А до Я. Километри отдолу. От завеждане. За и да. Не е дочака, всъщност. Ами, този човек обаче убива първата атийска държава в света, това Албания. Там всъщност в момента няма официална религия, защото те... Това са хора, които до преди 10 години не са имали права и начин да се научат да управляват автомобили. Затова там движението е умопомрачително хаотично. Върху те върхлитат пешеходци, колездачи, автомобили. Там жълто, зелено, червено, предимство, ляво, дясно, няма никакво значение. Включително полицаите, които се опитват да стават на някакво кръстовище и то кръгово да регулират,
Мисля ги слуша някъде. Не, нито ги слуша, нито ги гледа. Не ги приемат на сериозно. Не, да седат полицаи, махат, никой не ги. Не ги. Те накрая почва си говорят по телефоните. Полицаите? Да, полицаи си говорят по телефоните. Не мога да регулираш движение, регулира се от инстинкта за самосъхранение. Накрая вече, когато се прасне в тебе, някой решава, че може би, но не, до край дават. До край дават с очакват, че ти ще отстъпиш. Как ли е? Странно, особена държава, до футбола им стигнах максимум това, което гледах един мач национален отбор, въпреки че те са дали, нали, примерно половината национали на Швейцария, са от шиптърски. Държавата им шиптария, между другото. Шиптария, да. Те не е Албания. Шиптария. Да. Макар, че всъщност Джердан Шакир е косовар, не е чист албанец, а си от Косово. Но както и да е, много интересни и любопитни неща може да си. Вие включително и това, че ни изпревариха, при тях влезе закон от нова година, 10 годишен автомобил не може да бъде нито внесен, нито ако го имаш вече, ти приемат регистрация, или ако вече ти е регистриран, не ти приемат каско. Тоест на доизживяване. Ти карай си без каско, там на всеки 5 минути си под риска. Всека семейца трябва да си в сервиза. Да ти замине автомобил. Въобще, доста любопитно. Значи, казвам, има от какво се научим. Ми факт, в много... За хаоса най-вече, за полицаите второ. И следващия път, като ходиш, Филипе, ти ще имаш грижата една турбичка с шпрейчета. Червен, зелен, оранжев. Където намериш... Оранжев. Не. Оранжев. Бяло, то е бяло, с черно ще пише само локо. Вече, след това ще изясним всъщност за кое локо става право, за той или за оно. Но ще върви много, защото всъщност националните цветове на флага и още на герба и на... те са големи шовинисти от балконите им висят. Да, е червено-черно на албанците, така че ще им паснем. Това са феновете на Локомотив, 100% са там. Те са готови вашите, само трябва да им сложите надписа, иначе казвам да преземете и тази част на света. След като преземете Марокко, там Хирошима, Нагазаки, сега и Албания, затваряте кръка. Та, заради тези впечатления и информация, която добих, пропуснах. Вие ми разкажете с Словения, дали имахме... Приличен мач. Между другото, аз доста се изнадах за броя на публиката, тъй като мач беше в понеделник. Тук беше уникален студ. Ужасен студ. 9:45. Мислех, че ще сме ние журналистите. Задължителните VIP-гости от Футболния съюз, целият антураж. И още 20-30 близки гаджета на футболистите, но имаше, само не мога, поне 5-6 хиляди според мен имаше. Браво, имаше. Поздравление. Въпреки студа, въпреки всичко, опитаха се нещо да направят играчите на Петър Хупчев, но може би като разбраха вече, сега не знам дали някой ме казва или имало заповед да не се говори какво става на другия матч в Кипър, това няма как да не се разбере. Като разбереш 2-0 води Норвегия... Обезмислят се. Най-малко ентусиазми емоцията се притъпява. Да. А не толкова нали, желанието да победиш. Ами, като теглим чертата в игрови и морален план, отбор израсна. Така, като теглиме другата черта, има кяр, нали, както се казва, отиваме в по-горна урна. Също е нещо. Пак е нещо. Финансов, има там, влезнат някакви пари, сега, нали, не са някакви мега милиони. Оказва се, че имаме вариант и ние да играем този финален бараж, ако Норвегия успее да се класира... За европейското през квалификациите. През квалификациите, да. То па може и ние се класираме, знаеш ли, човек? И се оказа, че Кипър ще отидат накрая за да играят. Но определено има полза, има сметка да се прави този турнир, вместо ни контроли, които повечето отбори, знаеш, че не пускат силните състезатели за контроли, такива приятелски мачове. Тук са длъжни да ги пускат. Публика, има някаква атмосфера. Да, там па по-лесно се уреждат другите неща. Точно тази посока ще я да ви кажа. Отново в Албания на един телевизор гледах без звук Швейцария-Белгия. И хора от 0 на 2, 4 на 2 на полувремето и 5 на 2 крайен резултат. Те белгийци, нали сещат, че при 2 месеца ги 11 отбора ги извадиха в схемите с уредените мачове. Пак погледнах. Големия спор, пак когато... казвам. Да, нищо, пак казвам. Големия спор, когато... точно за България Кипър, когато го водихме
домакинския матч. Аз един от аргументите, нали, последните аргументи, не принципните, които съществуват от край време, а съвсем от най- така съвременните разкрития, бяха за 11 отбора от първата белгийска дивизия и втора, уличени в манипулиране на матча, включително функционери, съдии, собственици, президенти и така нататък. Тоест Белгия отдавна е в игрите. Отдавна е в игрите. Там нещата... Не. Така, да, ние не сме. Ние сме кристално чисти. И там 0 на 2 до 15-20 минута беше Белгия-Швейцария. И до края по време стана 4 на 2 за Швейцария. И накрай 5 на 2. Разиграха се хората. Да, е класа. Ниво... Онези се умориха, може би. Албанците там, нали, ето твоите хора, албанците, там се разиграха. Има ги. Джердан Шакири, Граничен Шака. Как се каже това? Джердан Шакири. Шакири, нали? И Гранит Джака, да. Аз гледам да не объркам името, по-моему, Шакири тук в България. Те не са роднини. Артим Шакири и Албан Буши. Да. Те си бяха чисти албанци. Мисля, че Буши има някакъв шеф. Нещо във федерация. Във федерацията, да. Алтин Хаджи пък е в посолството. Тук е в албанското посолство в София. Алтин Хаджи работи в футболист на Литекс. И на ЦСКА, между другото. Разбира се. Да, той просто си остана в същия отбор. Да, така е. Еми хубаво, айде, добре, искате ли като сме на тема политика, тъй като ти доста говори за политиката, положението в Албания, успя ли да гледаш така дългоочакваното гостуване на премиера при Слави Трифонов? Аз специално за него се прибрах. Така си планирах програмата, транспорта и маршрута, че да стигнах точно... 22-28 да си в... 21-28 бях, за да мога да се подготвя психически и физически да гледам. И с една дума да кажа, че се оказа погрешен ход, че съм бързо разочарован, съм безкрайно много от това, което видях, особено в сряда вечерта. А какво трябва да коментираме в тази връзка? За Витоша Бистрица или какво? Стана ли въпрос там? Не, нямаше въпрос за това, имаше само други въпроси, но така общото мнение е, че не е било това, което хората са очаквали. И са много разочаровани от Слави Трифонов. Така ти чета. Което са очаквали и от което имат нужда. Обществото има нужда от зададени въпроси, отговори, изречени истини, и опита тези истини да бъдат манипулирани, да бъде предотвратен. А тук станахме свидетели на поредното, въпреки че други хора са обвинявани в популизъм, поредното популистско представяне на човек, който толкова се обиграл и толкова вече е опитен и изкусен в политическите схеми и спекулации, че просто е така, с едно штракване на пръстите, си защити опорните точки. И аз вече в трети ден не съм чул един какъвто и да е. Близък, познат, случайен, сайт, Фейсбук, писане, коментиране, който да остана впечатлен и доволен. От цялостното шоу, което видяхме. Братско. За съжаление, т.е. не за съжаление, това, което видяхме, то си беше шоуто на Бойко, не беше шоуто на Слава. За радост, викаш. Така че... Еми, шоуто за това се, който може да се представя добре, който не може или отпада от играта, или си търси някакъв друг вариант. Сега съжалявам, ама ако Слави Трифонов искал по какъвто да е начин да бъде актуален в подкрепа или полезен, може би трябваше и по някаква друга схема да гледат в коментари, да разискват. Хората не очакваха според мен само едни въпроси и едни отговори, а очакваха и коментари на въпросите. Разисквания, протести има по улиците и така. Такива много недоволни българи. Хубаво, статистиката е прекрасно нещо. Да, със сигурност е така, след като изнасят, ама ако хората не се чувстват добре, какво значение има дали статистиката и цифрите показват някакви много хубави неща. Това е моето мнение, разбира се. И външният дълг е 20%. Външният дълг е 20%. Намален от 26%. Да. И с тенденция да стане 17%. Значи от 26 милиарда ще е 35 милиарда, но това ще са много малки проценти. 17, за мен хората искат да имат работа, да има средна класа, да живеят прилично,
Тя средната класа е на улиците в момента. Средната класа излезе на улиците този път. Да, за съжаление, мисля, че се е получил един вакуум, който води хората долу, въпреки статистиката. Много е хубаво. Статистиката много е хубаво, че виждаме как идва тук Инкер, другите господа там, представляващи Европейски съюз и така нататък. Юнкер и Шиас. Хората, които доходите не им стигат да си плащат сметки, парни и така нататък, много не ги блазни Юнкер. И не ги блазни чак кой знае колко много, въпреки че би било много хубаво да бъдем и домакини на световно първенство по футбол за Сърбия, Гърция и още кой. Македония. Не Сърбия, да, Сърбия, Гърция и не знам още кой. Не, първо не, няма не, да стане, то е ясно. Не е лошо да участваш, ама та е свирена отдавна. Това е един вариант да играем и ние най-накрачо. Първо се да, по-добре да мислим как да се класираме за някакво такова първенство и световно или европейско, че много време не сме били. Еми, за последно бяхме с тебе в Португалия. На европейско. На европейско. Иначе, какво, ще гледаме всички бивши футболисти, някакви звезди, които са участвали, как пишат книги, после цел трябва да чакаме вторите им книги и следващите годишни и така нататък. Това ли ще бъде футбола в България? Да четеме книгите на Стоичков, на Барбатов, ако още беше написал. Ей, Наско Сираков има книга, Димитър Пенев има няколко книги издадени. И както сега, между другото, основният двигател на футболния... Вижте, сега писатели, да. Основният двигател на футболния съюз си тръгва от централата. Човека, който се занимаваше с 95% от оперативната дейност, от националния отбор до всичко, за което се сетите, и отива да пренася този опит. Опит, връзки, контакти и потенциал в Левски. И на кого оставя бедния футболен съюз, не знам. Горкото БФС без него? Да, Горкото БФС. А, не беше, извинявам се, не беше ли той, който не беше дал на нас пропуските? Не бе единствената Анджи, медия. Да. Които всички ни обвиняват, че не сме критикували, бяхме единствените медия, май, които ни дадоха пропуски тогава за... Ей, BIT телевизия. А, BIT, да. Да. Защото аз спомна с... Враговете на футболни съюз. Да, ние, с колегата Киро от BIT. Не, на футбол. Направихме интервю с тогавашното престаше Данчо Грозданов пред Футболен съюз и ти каза, сега до половин час ще ти дам отговор. Защо? Защо? Кои материали? Мина повече от половин час. Те ги е страх от материали. Няколко месеца и няколко месеца и половин час още мина, не знам. Ничи България няма цензура. Не. Напълно свобода на медиите. Да, ще добре според тебе, ти го познаваш много по-отдавна, Павел Колев, ще успее ли да се справи в Левски? Спас Русев се изказа едва ли, че това е човека, който ще оправи нещата на Герена. Червената общност скочиха, че на секундата трябва да бъде освободен, нали, не уволен, освободен от футболния съюз, тъй като вече конфликт на интереси, това нещо. Той не е ли освободен? Не е освободен. До ще се вместява? Да. А, не. До 31 декември се води в футболния съюз, от 1 януари се води на Герена. Даваха пример в Испания, как... Треньора. Да, веднага, на секундата. Штрак-штрак. Сега, имам и лични впечатления, имам и професионално мнение. Ще цитирам и други хора, които са се изказали по въпроса. Днес, чувайки се с един от тежко пристрастените и отдадени на синята кауза хора, който това му е начин и смисъл на живота, Левски, като му честитих новия директор, той формулира следното изречение. Абе аз по принцип не го харесвам Хич, обаче казва, че е идеален за Левски. Това определение съм съгласен 90% с него. Аз, разбира се, единствената му комуникация, впечатление или мнение са ми на база професионални взаимоотношения. В дългите години, в които е бил първо журналист за Вестник 24 часа, после пресаташе на Футболен съюз и от необходимостта, нали, доста голяма част от професионалните ангажименти да минават през него, съм си съставил някакво мнение и впечатление. И то, нали, може да се формулира в това, ето, аз съм един от нашата медия, който също е останал без пропуски за Футболен съюз. Тоест, подобно на много хора, които влезат в някакъв тип овластени правомощия, било то в политическа, икономическа или спортна власт и ръководен пост, моментално той придобива навиците и рефлекса на човек от друга страна на барикадата. Тоест, докато беше чудесен автор, анализатор, човек пишещ
книгата на Наско Сираков. Книгата на Наско Сираков и доста силни материали, въпреки че 100% винаги пречупени през синята призма и сините очила, бъдейки отявлен лескар. Но аз уважавам и това, когато някой се заяви, Томислав Русев или Павел Колев или Ники Александров, аз съм от Левски и говорим, както и вие, в трето лице множествено число ние, нали, за отбора си, по същия начин Томислав, Ники Александров, ЦСКА, така, Павел Колев за Левски. Въпреки че когато отидеш в футболния съюз, вече не си от Левски, там си от българския футбол. Но, прескачайки тази бариера от журналист, първо през таше и през директор, после и сериозен ръководител, включително изпълнителен директор, да, и заместник, и вице-президент, и какъв там, всякакви длъжности, каквито сериозни беше взел, моментално стана човек от друга каста. Нали, ние журналистите сме опоненти, врагове, досадници, необходимо зло. И да, уж искаме да помогнем, но всъщност обратното. Пазим си територията, пазим си централата, пазим си ръководството, шефовете, играчите, отбора, треньора, нали, доколкото можем. И дори там се справяше добре. Тоест, обобщавам, чудесен журналист, макар и пристрастен. Интересен, авторитетен и компетентен ръководител, макар и дистанциран, нали, и леко над нещата. Но има един нюанс, с който аз няма да цитирам точно име, но сега от тук нататък ще се опитам да го поканим тук на гости в студиото. Един човек доста навътре в материята. Правно, юридически, практически, финансово, още запознат много в дълбочина с процесите и някои от събитията в Футболния съюз и на българско и на международно ниво, който не веднъж ми е казал, знам и имам документи за много сериозни проблеми и злоупотреби в Футболния съюз. Включително, нали, на висши ръководни постове, на които беше Павел Колев. Емит, да. Както за хората във властта, нали, с нощи Слави Трифонов попита главен прокурор Цацаров за финансовия министър Влади Горанов, който живее в подарен му от Кирил Домовчиев апартамент. Да, това е конфликт на интереси, ще се разследва, ще се проверява. Какво толкова? Нищо. Значи, обществото, нищо. Да, обществото е дължа да получи някакъв отговор. По същия начин... Ми няма къде живее човека. Ми ако няма наистина жилище... Ми да, може би. Българите сме много зависливи. Да, може би е закъсан. В тази връзка искам само да задам, защото ти така направи една прекрасна ретроспекция на тая личност Павел Колев. Той всъщност е бил силният човек, нали така, в Футболния съюз. Ами казват, че силни. С 95% от оперативните дейности... И той и бащата на един футболен съдия. Добре, бе, окей. Спомните, директор ми е Попов. Антон Попов, да. Да, окей, също има сериозни... Много. Бе, как така се случило, път той да е левскар? И Боби Михайлов левскар, да. И той е левскар. Що така се случва? Еми сега, веднага мога да ти добавя Йордан Лешков, ЦСКА, Емо Костадинов, ЦСКА. Ти двамата са такива големи ЦСКари да се живи здраве. Е, единия е потомствен чистокръвен, другия цялата му кариера... Да, на другия цялата му кариера мина под емблемата ЦСКА. Ако ЦСКА трябва да разчита, извиня, че те прекъсвам, ако ЦСКА трябва да разчита на помощ от Емил Костинов, моите уважения като един от най-големите футболисти, но не говорим в момента за Емил Костинов като футболист, или Дан Чолечков, също голям футболист български, с невероятните там... Този превъзходен... Да, което да, направи за българския национален отбор, но ако трябва да има като тях на ръководители, които биха помогнали за нещо на ЦСКА, мисля, че май нищо няма да разчитам. Ама виж какъв е парадоксът и пародията. Точно Боби Михайлов най-много е помагал на ЦСКА и това много, много червени... Човек, Боби. Много червени хора са го признавали. Включително е спасявал Титаните, спасявал е и Томов. И от какво ги е спасявал? От много да по-ранни... Да не плащат, а после да фалираме. То голямо спасение. От много по-ранни отнемане, да, на лиценз. Това не е за ЦСКА, това е за Титаните спасение. Съжалявам. Титаните бяха ЦСКА. Още на 1 милион към НАП, ако беше казал платете, иначе няма да ви дам до година лиценз,
А не ги остави да направят на 6 и нещо милиона, а па после па дошъл Лупи да не спасява, па и на него помощите на 11 патрабиката повече не мога да ви спасявам. Така да е, но и самия Боби го е казал, Михайло, чакай да е по-уважително, президента на футболния съюз. Като една пробита лодка и ти викаш, абе, тази ще държа, ама нека да влезе още по-навътре, като набуташ навътре, вече няма изваждане. Така, и викаш, ами тя се беше пробита. Самите лескари са скачали. Самите лескари са скачали на Боби и самия той е признава в интервюто, че колкото е направил той лично за ЦСКА, никой друг от червените му колеги не е направил. И това са факти, които никой не може да ги отрече. А сега, какви са точно фактите? Ами, някои са известни, други не. Защото, нали, там добре, много неща по-мога за известните. Еми, два пъти спасява ЦСКА от фалити от отнемане на лицензията. От това по-... Какво? Е, чакайте сега, чакай, накрая. Спасял, това, че... Как е спасил пък Боби точно? Това, че, това, че е дал лиценз на някой... Добре, после... айде последното сега, че ме... че ме... Ами, последната пререгистрация и УЕФА пускането в Лига Европа, благодарение на кой бе, хора? На Боби Михайлов. А не, а съставянето, а правенето на първа лига заради ЦСКА, пак да, заради да, кое? Еми, сигурно не е заради... А Дунав Русе къде беше? Не, а Верея къде беше? Дунав Русе, Маники, Верея, всички гледаме само ЦСКА. Маниги Ботев Пловдив, Маниги Локо Пловдив, Маниги Бароя, Маниги Левски, че регистрациите им не знаят коя точно са такова, че са 100 годишни, ама ЦСК, ела да виж какво става ЦСК. Да, що път ЦСК? Ами и Ятве, защото винаги сме били най-силният отбор. Силният, най-силният, винаги най-много мразят и най-много обичат. А колкото да ви мразите и да не правите проблеми, толкова ставаме повече. Ето. Като видиш по улицата на София, ще видиш много повече се кара, отколкото не че с Етър бяхте 300 човека. 300 човека, повече, на мачовете Левски бяхме повече, на мачовете Слугорец въобще па не ги броя. Какво да, с кого да се меря? Да се меря с Етър. Какво има да се меря па с Етър? Миленска, нека да си мачовете с Етър да имат повече, па ние нека да имаме на мачовете Левски и ЦСКА повече, както и последните 10 мача и па Слудогорец въобще. И с кой да се меря? С Ботев Пловдив ли да се меря? Не бе, хора, превъзбуждате се. Превъзбуждате се. Как ги изчислихте, че с Левски сте били повече? А, не, че не знам. Е, това трябва да си кой ги пребори, че с Левски сте били повече? Чакай, пати ми да прести очила. Да, на мача сега с Левски? Да. Току-що чух, че са били повече червените. Повече бяхме и последния на терена и гледах футболистите. И последния повече матч бяхме. Футболистите бяха по равно, футболистите бяха по равно. Господата, които такова пак да пишат то, къдревия дъра, бъра, дъра, бъра, ама това е истината. Това е истината, че Бой Михайлов е помагал много повече на ЦСКА. Боби направо се скъсва, Здан Чолечков и Емо Кузен само ми сега да помогат на ЦСКА. Толкова не мисля, че ни забиха, да, ни забиха, оставяха ни на Лупи да ни управлява и да ни вкара ОВ група. Те, играхме, па после. А какво правихме ОВ група въобще? Какво правихме ОВ група? Не в ОВ, а в на кое място завършихме ние? На кое място завършихме? А, окръжна. Еми да. Неко, вие, ако можеш да ни пратите не в ОВ, а окръжна, ми ще ни пратите в Албания, у село Тумбалумбо да играем. Само и само да ни няма, защото ни мразите. Ни мразете, ние па сме по-силни. Това е. Не, другата седмица... Всеки ви се рада. Другата седмица имаме уверението и потвърждението на един бивш треньор на ЦСКА да ни гостува тук, Александър Станков, който... Същи Станков? Да, баща му, който е минал, мисъл, Боби Станков, да. Може, трябваше днеска да дойде, но... Боби Станков беше президент на ЦСКА. Изписва своя първороден внук, така че... няма как. А другата седмица прие с удоволствие поканата да гостува. Той, нали, той прие, че вече това е ЦСКА. След като преди, стана... Преди, преди не, беше май на, да, на Кантар, да, да, но прие, добре, че... Бе, защо толкова правоверни, ортодоксални армейци са се съмнявали толкова? Нали? Нали, не, това е ЦСКА. Защо се съмняват правоверните? И не бе, всеки си има негово мнение. Не, не е всеки. Значи, как всеки не може да има хиляда варианта. Те са два. Или е ЦСКА, или не. Чай малко. Боби Станков в кой отбор е играл? На армията. На българска армия. Кой отбор е играл Боби Станков? Аз не знам в Ловеч да игра. Аз мисля, че в истински ЦСКА е играл. Нали? А кой е истински ЦСКА? Този, който на 9 септември 2016 фалира. Добре. А истински Левски кой е по същото лъка ми кажи? Ма не ми говорите за Левски. Чакай сега, значи говорим пак само за ЦСКА. Аз... Няма да говорим за Левски. Добре, не, за може да, за... трябва не да се значи, разбиш с червената лъжа да обясниш с синята лъжа. Ма чакай, значи чакай, синята лъжа си има някакви техни. Не, защо да се лъжи значи, на хора? Техния стадион, така ама всичко сме приели. Казваш, ти защо ни казваш нас никой сме? Ми Левски никога не е фалирал и никога не е довеждал, примерно, Етрополе. Левски да се кръстят...
да си останат това политическо управление, да се кръстят здраво. Като фалират и като докарат от Каспичан отбора и го кръстят Левски, същия разговор. Не бе, образно, защото Етрополей и Ловеч са заети. Да, и аз съм от Каспичан. Не ме разбрахте, бе. И всички на армията сме от Каспичан. Сега се фанахме за дума. Е, как? Добре, Карнобат, айде, за да не е Каспичан. Ай, от Карнобат сме тогава. Защото Етрополей и Ловеч вече са заети. Те са на армията. Така, в този смисъл, Каспичан, Карнобат или който град измисли. Добре, Червен бряг. Ай, Червен бряг, че е червено. Значи Червен бряг, като дойде на армия. Добре, една регистрация. Една регистрация. Която... Преместване. Целият отбор се премести. Какво преместиха? Фанаха стадиона от Ловеч, го преместиха на армията ли? Отбора. Да, фанаха и го преместиха. А па Ювентус преместиха Реал Мадрид у Торино. Че дойде Роналдо. А, нали помните, че самия Вальо Михов каза, че ЦСКА има един фалит там 90... Да, да. Около Пенев някъде. Да, иначе фалира и се прави ново дружество. Не, вижте, това са регистрации. Значи, фалира и се прави ново дружество, но не идва Ловеч, бе хора. Това е разликата. Защо се игнорирате? Не идва Ловеч или Карнобат, фалира ЦСКА на армията и се създава нов отбор на Ловеч. А какво е новото дружество? Една регистрация. Какво е новото дружество, бе? Добре, бе, една регистрация. Регистрирайте. Ама чакай малко, бе. Ама не, водете целия Ловеч в София, бе, хора. Какъв сол Ловеч, бе, човек? Стига. Аз на армията не съм видял, освен Гриша Ганчев, един друг от Ловеч. А как? Всичките футболисти. Трифон Попов откъде е? Колко футболисти? Всичките футболисти, които започнаха шампионата. Ама Пасиро бе на Бароя, някой когато играеше. Гошо, Динко, еди кое си. Еми как? Ама има и друго. Пирин Септември. Футболистите ли определят отбора или отбора се определя публика, стадион? Септември, като взеха лиценза на Пирин Разлог, футболистите на Пирин Разлог къде са? Там. Кои отиха да играят в Септември? Тия от Септември. Ама с лиценза на Майкрос, лиценза на Пирин Разлог. Ама не бе, толкова е за въпрос. ЦСКА играе с лиценза на Етрополе, не на Литекс. Еми тогава? Футболистите на Литекс видоха в София, бе хора. И какво променя? Това означава, че вече ставаме Литекс и какво? Футболистите ли определят името и публика и стадион и име? Футболистите... Добре, утре ако преоблечете отбора на Реал Мадрид... Ако ги продадеме, вече ставаме ЦСКА, защото вече сме ги няма тия. Не мога да ставаме Реал Мадрид, това сега вече сме... Не, бе, не, друго иска да кажа. Реал Мадрид, ако го преоблечете в фланелките на Барселона, Барселона... Същото е, да. Дойдоха едни футболисти, с едни рейсове, дори с рейси на Ловеч дойдоха, точно така. Да, дойдоха с самолета. Добре, снищите си автомобили, слушайте. Ама човек, защо вие не определяте какво сме ние? Не бе, ние не определяме, вие се определихте. Как се определихме? Ние се определихме, вие не успърнете кои сме. Сашо Станков, нали, до плащането на емблемата е бил на същото мнение. Значи, освен Сашо Станков има толкова много други. Моите уважения, приятел ми, познаваме се от 20 години. Ма и много други, като Сашо Станков, мислят. И не забравяйте, че не са малко. А ние, които сме останалите, сме някакви шашумиги, които не. Сме... Какво беше? Прекъсвачи, не прекъсвачи, препознавачи, разпознавачи, разузнавачи. Вие, какви ли не изкарахте? Ние сме си същи. Аз от как се помня, си хова на армията, около мен са същите хора, ама вече сме ние от Литекс станахме. Вие нас не пратихте у Литекс. Аз не виждам там на армията нито един от Литекс. Кой? Ама има от трима футболисти. А Левски кои са па тогава? С тия негра, които играят преди. Левски кои са с тия негра? Те са Конго, Монго, Бонго, Камерунчо, Мамарунчо, не знам кой са Дунчо. Добре, приемам, че това е сериозен аргумент. Защото футболисти са от някъде. И Левски не е Левски. Добре, окей, ако това ви успокоява. Не, и Левски си е Левски, и ЦСКА си е ЦСКА, няма смисъл да оговорим. Дай последното, което е, защо в Лудогорец назначиха Караман Джуков за изпълнителен директор. Приложение за мен това е малко... Защото е шлифовалка, не бе? Ако няма ли дойде при нас? От кога чакаме с турбите с парите да ми нещо да даде тук? Това му пусна локация. Ай, вече се измъкне, вече станал директор. Защото Попов вече не е президент на... Да, бе, да, бе, това казах седмицата на изпълнителните директори. Изпуснах ми тази долара, т.е. стана директор, няма да... Трифо Попов не беше ли президент на Литекс? Беше преди. Да, де. После в един момент какъв беше на армията? Някакъв. Кой бе? Но няма нищо общо с Литекс. Не, Круме, стой. Добре, Станислав Ангел, като е бил футболист на ЦСКА и става изпълнителен директор на Левски, какво значи това? Ами тогава Левски по-начи става футболния съюз, след като той е папката Колев става, значи Левски става БФС. Симпатични сте в сел да си да... Ние сме с розовите човеки, сме води, ние сме компетентните, които си чуете. Не каза за компетентни. Казвам, че в желанието си да представите желанието за действително, давате несравними неща. Действителността е само една. ЦСКА си е на армията, емблемата си е там, купите са ни там.
феновете. А феновете са ни там, тревата си ни е там, която си помниме. Даже и старите седалки, от които си ги помниме, това си на същите места, седиме на тях и си носиме вестници. Не ги смени, като не ги смени, па няма да спреме хуме на матча, до сега съм хубави с вестници да сядам и ще сядаме пак по толкова. Не се откажем от отбора. Не ги помнят дървените седалки сме хули. Добре, преди две седмици, преди две предания се жалваше къде ви е публиката, сега излъжете. Ти и деците ще се чудили с колегите как да излъжете колко зрители са това. Окей, това е някакво временно явление. Добре. Да, като започне отбора да биеш, има публика. Колко е публиката, примерно, Дунав Русе или на Варея или на... Защо се сравнявате с Дунав? Еми, добре, чакай, с кое... Значи, каквото да кажем, що сравнявате? Еми, ето аз ти казвам за мен. Сега, бе, какво това... сравнявате с Дунав Русе и с Варея, бе, хора? Верея, ведомствен отбор създаден вчера, се сравнявате с Варея. Ето, преди малко ти обяснявах, сравняваме се с Левски, като отиваме на матч. На последните няколко матча, от това, което аз виждах, не мога да претендирам, че съм капацитет, но при, по моя преценка, ние, нашата публика, червената на ЦСКА, беше повече. И в сектора повече, и от това, което виждам, повече. Okay. Съжалявам, това съм видял аз. Ако не съм прав, съжалявам се, извинявам се на господата, които са от Левски. Така, на мачовете с Лудогорец, не мога, само ти кажи дали сме повече или сме по-малко. И с кой да се сравнявам? Те са ни опоненти с Левски. Ама чакай малко, ето казвам тебе на националния стадион, когато играваме с Левски, хора, по моя преценка добре, не сме твоя, по-малко, а сме повече. Има реални показатели, освен твоите преценки. Ами, аз не смятам, че сте, а дори да сте били с 300 човека, повече това, ако е някакъв страшен показател. А защо тогава да се оправдаваме, че нашите фенове не ходили на мачове? Е, кой, на кои мачове ходят повече? На мачовете с Левски сме повече, с Лудогорец, с кой да отидеме повече? Левски има ли повече на мача с Етър повече? Миналата година Левски се чуди колко по 300 човека, само и ни там пишеха декларации, делио, мелио, не знам кой си там го целуваха и го прегръщаха, докато го ритнаха да си ходи. Сега па вече изведнъж те па станали повече. Къде бяха повече? Не. Може би на матча с Лихтенщайн бяха повече. Не. Вадус и Мадус. Доста бяха, дори на това съжалявам, ама Крум ме вкарва в някакви разговори, които аз... Щом си ги преброил, аз не мога спора сега. Имаш и данни, имаш и цифри, аз как добре, по-малко ли сме били? Ти кажи. Аз не съм. Не съм. Значи... Не знаеш как съм по-малко. Не, не, знаеш, не, моля ви, само не ви вкарате думи. Не съм казал, че сте по-малко. Защото не мога ги знам. Каза ви, че с другите отбори ви няма. Е, това казах. Къде ни няма, бе? Ами е така, с Етър ви няма. И ти не ми кажеш за Етър, че няма публика, почва ми кажеш как срещу Левски сте били с 200 човека повече. Ама аз предпочитам Етър да ги биеме с малко публика, да ги биеме Левски с много публика. Ема дама не ги бихте, де, но няма, и това няма значение. Перфектен завършък на днешното предаване. Отдавна... Ще бихте и за колко бяхте? 177. На Литекс... Официалната лъжа само. На Литекс, като доведат и цински оркестър, ще станете повече с кебапчетата. Мико, трябва и кебабчета ще дадем. Аз не ям кебабчета, но ще ям кебабчета. И скара бира. Скара бира и оркестър да свири. Да свири, да. Добре, отдавна нямаше такава атмосфера в нашето предаване, но все пак явно не са забравени старите страсти. Това бе всичко за днес. От нас пожелавам ви приятна събота и неделя.